Не е ли настрани? Здравейте, хора! Свалих си Майнкрафт на компа отново. Благодаря, че ме... Опа, май направих нещо. Не, нищо не съм направил. Добре. Включих си гейм мода. Така. Отка бе. Супер. Не, чакай. Надявам се това да е по-добро. Изчакайте само момент. Настройки. Силна музика 100. Музика 0. Готово. Така. Ето. Обичам да е силно. И ме спална в любимия ми байом. Не, защото тук се намира къщичка. И ми пишете в коментарите дали искате да си сваля Timber Mod. Защото с Timber Mod ще мога да си взимам. Мисля, че ще е много по-лесно. Това давам да не е къщичка, бе. Не. Нищо, колкото и рядко да се намира къщичка тук. Тя е 0 на 100. Не знам да го знаете. Супер саплинг. Трябват ми такива. Давай така, бе. Така. И това да не е, което си мисля. Да. Добре, бе, това какво се... с лопата. Сериозно. Вау. Фак. Изглежда страшно. Това само взимам толкова и ще умитам от тук. Не знам дали виждате нещо. Знам, че много трудно се вижда. Аз нищо не виждам. Само виждам, че има кол. Бързо го взимам. Чакайте, аз на Peaceful ли играя? Опа! Играя на нормал. Рекаш си, че играя на Peaceful. Ще е срам за мен да играя на Peaceful. Добре. Да се умитаме от тук. Оу, чухте ли го? Чухте ли го? Не знам дали го чухте. Но аз се оплаших. Не си да ме стресна. Добре, да се митам от тук, преди нещо да е дошло и да ме унищожило. Ще взема каблстон на друго място. Чудесно. Ще отида да си взема супички. Хоп, хоп. Това си направя супи. Супер. Сега ще е още по-прекрасно да намеря някакво село. Понеже знам, че по тези байоми се намират къщички. Толкова лесно, колкото се намира село в нормален байом.
Къде? Къде бе, нещастници? О, тук ли бе? О, what the shit? What the shit? Уха. Шуркейс. Трябва ми ядене. What the fuck? Добре, тази поредица не знам как ще се казва. Но първата нощ само. И о, супер. Латка бе. 201. Ти не ми драваш. Кажете ми дали искате да снимам на теките. Ако искате, лайквайте в коментарите. Ако вече качеството е по-добро, погледнах първия клип, вие ми казахте, че качеството не ми харесва. Затова сега се постарах да го направя по-хубаво. Ела ми тук бе, прасе. Спарта! Умри бе, прасе! Пържоли, дай ми ги, дай пържолите! Дай пържолите! Кажете ми, пишете в коментарите, ако е силно. И то лайквайте, ако качеството е готино. И кефи искате да продължавам да снимам. Така. Тук в принцип би трябвало да имам село. Или поне къща. Плиз. Не. Искам село или къща. Помага. Добре, първата нощ мисля е тук да оцелявам. What the? Вие видяхте ли го? Как се бъгна? Не знам дали виждате, но в момента съм под напрежение. Не, вие не можете да ме разберете защо. Често казвам, не знам как се вижда от телефона. Виждам, че горе има някаква сянка. Но, мисля, това да ми е само за първата нощ. И вече по-нататък ще почне да се строи някаква крепост от Cobblestone. От Cobblestone. Че да ви кажа, има нещо, което наистина ме кефи. Наистина за първ път играя на peaceful, на normal. Но за начало... Ама гаве. Първа работа.